Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Бележите продължават в Източна България от дъжд, в останалата част от страната от сняг. Снежната покривка ще продължи да се увеличава. Най-дебела ще бъде в областите Смолен и Благоевград до около 20 см. В областите с жълт цвят очакванията са за около 15 см. Валежите ще пъти през нощта вече в почти цялата страна, с изключение на югоизточните райони, ще бъдат от сняг. По-значителни количества се очакват отново в Западна и Югозападна България. Минималните температури ще бъдат от минус 3 до плюс 2 градуса, по Черноморието около 4. Утре вятърът и в източните райони ще поотслабне и ще бъде доумерен. Ще продължи да вали, но с тенденция към спиране, най-късно едва в края на деня в Югоизточна България и в Родопите. В северозападните райони от страната ще започне разкъсване и намаление на облачността. Максималните температури ще бъдат в интервала от 3 до 11 градуса, в София около 4. Силен вятър и снеговалежи в планините и утре. По-значителни количества се очакват отново в Рило-Родопският масив. На много места отново ще има условия за преспи и навявания. Не само у нас, спиране на валежите и на Балканите, най-късно в южните райони от полуострова. Облачно с валежи ще бъде на Скандинавския полуостров и в северните части от Европейска Русия. Ще продължи да вали и на Пиренеите. В останалата по-голяма част от Европа и утре ще остане слънчево, но от запад ще започне увеличение на облачността. У нас с намалението на облачността в петък минималните температури ще се понижат и вече в цялата страна ще бъдат отрицателни до минус 6 градуса. Деня ще преобладава слънчево време, ще започне затопляне, което ще продължи и в събота, когато превалявания, но при тези температури от дъжд и с по-голяма вероятност в Южна България. След това ни очаква слабо захлаждане. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!